Хайде! Един по един. Лазар пръв. Лазар ли каза или аз? Дай моите руки лица да пуснат сега. Господин скелет, много си страшен. Добре, добре, айде, бързо. Браво, айде сега дай другите да духне. Ти си чудовище. Дайте Нави да духне и на Теди. Честит рожден ден, честит рожден ден, Браво! честит рожден ден. Страшен! Браво, ти този път кой? Ти си го дукаш. Какво правя? Сервирам. Сервираш. Давай! Браво, Теди!